Сега ще поканим един много специален човек, без който това събитие нямаше да се случи. Моля за вашите бурни аплодисменти за господин Даниел Димитров, основател на компания на годината в България и носител на правата на това престижно събитие за Европа, който ще връчи следващите награди. Аплаузи! Дани, заповядай при нас на сцената. И така, победителя в тази категория, бизнес журналистика. Кой е? Да видим. Живка Попатанасова, журналист в бизнес BTV. журналист в BTV. Дали е тук? Аплодисменти, моля. Живка Попатанасова. Интересите ѝ са насочени предимно към сферите на бизнеса и икономиката, иновативни компании, предприемачески идеи и тяхната реализация. Тя е магистър по продуцентство и креативна индустрия към Софийския университет Свети Климент Охридски и бакалавър по книгоиздаване. Има специализация в сферата на маркетинга и бизнес планирането. През май 2022 година става част от BTV Media Group. Тя е редактор в онлайн платформата businessnovinite.bg. Водеща е на дигиталната поредица Жените на България, която е показала историите на близо 100 успешни и вълнуващи дами от различни сфери на обществения живот. Също и от различни бизнес индустрии. Тя е автор на поредицата Корпоративни истории, която показва пътя на компаниите в България и развитието им у нас, но и на глобално ниво. Живка разработва теми и от сектора ESG с фокус върху зелените политики и устойчивите бизнес практики. Живка води и бизнес видео подкаст, форматът на BTV, посветен на актуалните теми от света на икономиката. Направо не знам как ви стигат 24 часа в денонощието. Заповядайте. Много благодаря за признанието. Вече са близо 60 историите, които са разказани, бизнес историите от мен в BTV. И истината е, че колкото идеи да имам и колкото амбиция за реализация да ви разказвам и да ви показвам, тъй като бизнесът е най-голямата ми страст от вече 10 години, това няма как да се случи без невероятен екип в лицето на BTV Media Group и хората, които работят с мен ежедневно, тъй като зад мен стои един доста голям екип от хора, оператори, монтажисти, редактори, колеги, така че огромна благодарност към моя екип и към медията, от която съм част. Благодаря и на вас за признанието и за оценката. Поздравления!